Включихме се в проекта, защото съм майка на 2 деца и защото се тревожа и страхувам, че децата в съвременния свят са много отчуждени от труда на своите родители и от труда по принцип. Ние инициирахме проекта, защото смятаме, че е изключително важно бизнеса да покаже своя ангажимент към образованието и развитието на децата от най-ранна детска възраст и вярваме, че нашата роля е не по-малко от тази на родителите и на образователните институции. На времето децата са били част от труда, когато той се е случвал и са виждали преките ползи от него. Сега, когато труда се случва в фирмата, в офиса, в учреждението, децата всъщност не разбират откъде проистичат благата и какво е това, което прави светлото да свети, топлото да топли, а нашия свят да се върти. Смисъла за участие в проекта го намираме в това, че едни хора, които се занимават с изкарване на пари по честен начин, които добавят стойност за икономиката и които се стремят да развиват България, предават своя опит през играта, през забавлението на своите деца. В днешно време всеки иска да стане полицай или адвокат или еди какъв си, докато всеки други такива професии малко ми се струва, че остават на заден план. Тази година моята компания участва за първа година в проекта "Гордея се с труда на моите родители". Допадна ни мотото на проекта, т.е. да се изведе на преден план труда, да се покаже, че той е една от най-големите ценности в живота ни. А в частност компанията ни реши, че би било наистина полезно децата ни да се запознаят по-отблизо с труда на своите родители, да осъзнаят, че мама и тати ходят на работа не само за да получават парички, а все пак да създават услуга и стойност, които имат полезност за цялото общество като такова. Служителите са най-ценният ресурс на една компания и от тази гледна точка пък най-ценното за тях са техните деца. А проектът дава възможност много непринудено да се оцени приноса на служителите за развитието на една организация от най-ценната аудитория, техните деца. Сега за тях се отваря, се открехва една врата и когато дойде време те сами да я отворят, те ще са много по-спокойни, уверени в себе си, ще са много по-подготвени и адекватни. Смея да твърдя, че инициативата беше приета изключително топло, както от служителите, а за децата беше невероятно преживяване. Всички станаха много доволни, дори на другия ден са казали на родителите си, че искат отново да ги заведат в Транспрес. И за нас това означава наистина много. Най-интересната част от проекта беше енергията и ентусиазма, с който децата говореха след приключването на самото посещение във фирмата и показването, че не финансовата измеримост на труда, паричното заплащане е най-важно, а самия труд, който извършват техните родители. Самите колеги почнахме да си говорим така повече за децата. Едни от колегите питат как е синът и аз съответно питам как е дъщерята или твоето дете. Така почнахме да комуникираме малко повече и за децата, което пък е важно, защото те са най-голямата ценност за нас. Всеки един от нас в процеса на обясняване и на представяне успяваше да открие наистина вдъхновяващите моменти от своето ежедневие. Идвайки децата на територията на Неохим, знаеха точно какво ще се случи, знаеха какви ще бъдат мероприятията. По-интересното беше, че те бяха очаровани в последствие от това, което видяха. Най-щастливи мога да кажа обаче бяха и тяхните родители, които с задоволство показваха нещата, с които се занимават, бизнеса, в който работят и не на последно място задачите, които изпълняват. Считам, че самата инициатива е полезна, защото по този начин аз имах възможността да покажа цялото многообразие от професии, които са в Мобилтел на дъщеря ми и от друга страна да възпитам у нея уважението към всяка една професия, за да й покажа, че всяка една професия е полезна и важна за обществото ни. Тя се прибра в къщи изключително въодушевена и така определи инициативата с 2 думи – голяма работа, което мисля, че е достатъчно показателно за нея. Смятам, че ползите от подобен вид инициативи трудно могат да бъдат персонализирани.
За мен това са преди всичко инициативи, които са полезни за нашето общество, а всичко, което е полезно за обществото, е полезно неминуемо и за всяка една градивна частица от това общество, каквато е всъщност и нашата компания. По същество този проект ни дава възможност да си припомним децата в самите себе си. Защото децата са толкова чисти и непосредствени, с такава непринудена, спонтанна радост приемат новостите около тях, професиите на родителите, срещата с нови хора, нови места, откривателството. Всъщност, ние самите, така наречените възрастни, трябва да се учим от децата. И този проект е колкото за децата, толкова и за родителите, за да могат също да се научат от децата и да си припомнят да бъдат спонтанни и истински. Всеки етап има своите забавни моменти, но разбира се, посещението на децата в телевизията е най-забавната част. Тази емоция, тя не може да бъде разказана, може само да бъде показана, споделена или изживяна. Децата са по-информирани, прекараха смислен ден заедно с родителите си. Самите колеги бяха доволни, че могат да покажат на децата си къде всъщност осмислят голяма част от времето си, как сработва магията на телевизията. Първоначално колегите бяха много скептични, не вярваха, че бихме могли да покажем нашето тежко производство, за каквото металургията обикновено се счита, на едни малки деца. Тази година реално те влязоха в самата металургия. Деца на 7-8 години видяха как всъщност течният метал се излива и как след това той влиза в нашия бит под различна форма. Те влязоха вътре и не искаха да си тръгнат. Най-интересните реакции, които съм чувала от децата е всъщност кога ще дойдем отново, няма ли да ме поканите на работа в Овъргаз, а може ли утре пак да дойдем и всеки ден да идваме. За мен като майка изключително впечатление ми направи подаръка, който моята дъщеря ми даде накрая на един малък статив, бяхме дали на всички деца, ме нарисува с букет в ръка, чакайки гост. Много ни впечатлиха две неща. Колко е различен офисът, когато е пълен с децата ни, как можем да бъдем по-цялостни, когато сме едновременно родители и работници. Когато децата ни са при нас тук в офиса, можем да бъдем двете си роли едновременно и това наистина ни прави по-цялостни. Проектът има своята перспектива за развитие именно заради възможността да се осъществява обмен на деца между компаниите. Този обмен дава възможност на всички деца, участвали еднократно в проекта, да отидат на много други места всяка година и да се научат за професии, различни от тези на техните родители, на компаниите, в които те работят. По този начин нашите деца успяват да посетят банки, електроцентрали, минни компании, офиси, IT компании и да разберат мама и тете какво работят по цял ден, защо ги няма, да се забавляват, да намерят свои приятели. За мен в проекта оттекват три най-важни думи. Труд, избор и заедно. Трудът като ценност, изборът да намериш своя път и заедно можем да променим България. Творчество, ентусиазъм и устойчивост. Имам и четвърта – бъдеще. Деца, успех и бъдеще. Смисъл, радост, общност и една четвърта – бъдеще.